Здравейте, аз съм. Това е война. Война между коронавируса и нашата имунна система. А бойното поле е нашето тяло. Откъде дойде коронавируса? Кой го създаде? Какъв е той? Това са въпроси, които ние всички си задаваме. И сега ще се опитаме да разберем. Медиите го пренасищат, но и подценяват. Плашат хората, но им казват да не се паникосват. Ще ви кажа неща, които те няма да ви кажат. Вирусът тръгва от пазар в Ухан. Вирусът се предава от прилеп на змия и оттам на човек, което означава, че човек няма никакъв имунитет и причинява много висока смъртност и много висока заразност. Но с време става ясно, че заразеният обект не се е появил просто така на пазара. Единият сценарий е, че някой е бил заразен извън пазара и после го пренесъл там. Другите два са, че заразени животни са попаднали там и някой е било заразен. По думите на учени, сега изглежда ясно, че пазарът на морски дарове не е единствен източник на вируса. Но за да бъдем честни, все още не знаем откъде е дошъл той. Какво знаем? Медиите казват, че е опасен колкото сезонен грип, а в същото време хора умират. Заразността на обикновения грип, който казваха, че е по-опасен, е с коефициент около 1,1, което значи, че 10 души заразяват 11, 11 заразяват 12 и така нататък. Изключително бавно разпространение. Коронавирусът има заразност между 4 и 5, което значи, че един човек заразява 4, 4 заразяват 16 и така нататък. Смъртността на вируса по официални данни е около 45 пъти повече от обикновения грип. Казва, че средната възраст на заразените у нас е около 47 години. Възрастните и болните от рак, диабет и други метаболитни болести, малките деца и мъжете се оказва, че са много по-уязвими от този вирус поради факта, че имат отслабен имунитет. Този вирус е уникален, защото има кратък латентен период и дълъг инкубационен период. Това значи, че ако човек бъде заразен, след около 2-3 дни той става заразен и предава болестта на други хора. А периода, в който човек започва да получава симптоми, е между 10 и 24 дни. Между 3 и 13 ден един човек е зараза, може да зарази десетки, дори стотици хора. И в същото време той да не знае, че е заразен и няма симптоми. Това са нещата, които знаем, но в същото време ги отричат. Защото по чиста случайност, в Ухан е една от най-големите лаборатории за биологични изследвания, в които изработват и бойни биологични оръжия. Има конспирация и се оказва, че прилепите, които разпространяват този вирус, са в хибернация, т.е. не могат да разнасят тази болест. За да бъде толкова опасен този вирус, се смята, че е разработен биолаборатория в Ухан. На територията на биооръжието посочват, че пазарът на морски дарове и месо в Ухан е само на 30 км от лабораторията, което предполага, че лабораторни животни, инжектирани с вируса, биха могли да избягат и да доведат до мутация на вируса. Коронавирусът е изцяло нов щам, свързан с вирусите MERS и SARS, за които също се говори, че са разработки за биологична война. Сергей Колесников, член на Руската академия на медицинските науки, се яви, че разпространението на вируса на SARS може да е причинено от изтичане на боен вирус, отглеждан в лаборатория за бактериологично оръжие. Според редица новинарски съобщения, Колесников твърди, че вирусът на атипичната пневмония е синтез на два вируса, естествено съединение на които е невъзможно, тъй като тази смес никога не може да се появи в природата, заявявайки, че това може да се направи само в лаборатория. А Николай Филатов, шеф на епидемиологичните служби в Москва, е цитиран в ежедневника Газета, че вярва, че SARS е създаден от хората, защото няма ваксина за този вирус, неговият състав е неясен, той не е много разпространен и населението не е имунизирано срещу него. Оказва се обаче, че този вирус е бил разработен в Канада, отново в такава лаборатория и в американската лаборатория е имал 7-8 китайски служители, като един от тях е изнасял информация за Китай, а шефа, който работи по тази разработка в Канада, е намерен убит в Африка.
Този вирус е рекомбинация на различни вируси, което не може да се случи в естествената природа. Има улики, че това е генно инженерство. Това е сценарий на книга от 1981 година, но после се разбира, че оригинала няма почти нищо общо с новото издание и настоящата ситуация. Факт, че в много филми и книги се говори именно за такъв вид зараза и биооръжие, както в корейския сериал, излязъл през 2018 година The Secret Theories, първи сезон, първи епизод, се говори доста подробно и точно за това, което се случва в момента. Коронавирусът бива сравняван с испанската чума. Испански грип е названието на световната пандемия от грип, обхвана целия свят през 1918 година. Данните за смъртността варират доста широки граници, между 17 и 50 милиона жертви, до максимум 100 милиона, като предположенията за коронавируса, ако продължи със същите темпове, ще стигне до около 50 милиона смъртност, само за следващите няколко месеца. Това може да е едно брутално, но може би наложително изчистване на планетата от възрастното поколение. Не е ясно. В крайна сметка, по времето на заснемането на това видео, случаите на коронавируса са 2 милиона 251 хиляди 770, като смъртните са 154 311, а оздравелите 573 486, а в България от 846 случая 41 са смъртните и 141 са оздравелите. Това означава, че все пак вирусът приема някакво третиране и може да бъде излекуван, но не със сигурност. Все пак групата на най-често смъртни случаи са над 60 години, когато тяхната имунна система е по-слаба. Какво можем да направим в такъв случай, за да се предпазим, освен задължителното социална дистанцираност, миене на ръцете и носене на маски? Ако сте пушач или пиете алкохол, сега е момент, в който, ако не да ги спрете, то поне да ги сведете до минимум. Яще плодове и зеленчуци. Всякакви. Те са богати на различни витамини, които помагат за подсилването на имунитета. Приемайте омега-3, витамин B12, цинк, куркума, калий, витамин С, кверцетин, витамин D. Не е задължително да си вземате всички тези или да ги приемате в опасни дози. И преди това задължително се консултирайте с лекар. Просто преценете кое ще е най-полезно според ежедневието ви. Идеята е да подсилим нашето оръжие във времена на война като тази, а именно нашето тяло, което е много важно. Друго, което може да направите, е да пиете вода, колкото се може повече. И най-важното, което ни се струва безобидно, не ни струва пари и не изисква усилия, това е съня. Съня е най-важният елемент. Ако се храните здравословно, пиете всичките витамини на света, но не спите качествено, то може да изхвърлите витамините или да си хапнете шоколад. Качественият сън е нещо, което ще ви пази здраве. И не забравяйте, бъдете умни. Не подценявайте ситуацията, но не се паникьосвайте. Все пак искате да запазите менталното си здраве в ред. Паниката е нещо, което убива. Може би повече от всеки друг вирус. Не се паникьосвайте. Обичайте. Обадете се на родителите си, на роднините си, на приятелите си. Кажете им, че сте добре. Накарайте ги да се чувстват добре, като им кажете, че ги обичате. Когато човек е щастлив, той е много по-малко уязвим от външни атаки. Заедно ще се справим. Благодаря.